Здрасти! Аз съм Катя, за тези, които не ме познават, за тези, които ме познават, здравейте отново. Правя видеа, не знам как да започвам видеа, но все пак правя видеа. В днешното, както сте разбрали от заглавието, ще правя от вашите най-любими, може би, видеа в канала ми, а по-точно отварям мистериозни кутии, торби. Всъщност днес въобще не подозирах, че ще седна да правя такова видео, но едни много сладки момиченца, ето тук ще сложа наша снимка, които ми гледат видеята, дойдоха и ми подариха тази кутия, за което аз много им благодаря и искаха да я отворя пред вас. Аз наистина не знам какво има вътре, затова да преминаваме към видеото, защото всички тръпнем в очакване какво ще има. Сега, сестра ми не е тук да фокусира, затова първо ще ви покажа всичко на вас. Надявам се да виждате, не знам, наистина не знам какво има. И ще вадя нещата едно по едно, така за да мога да гледам. Добре, хващам нещо, което шумоли. Обичам ви. Аз съм на мнение, че няма по-хубав начин да започнеш едно отваряне на кутия, освен да ви дадат храна от кутията. О, какво е това? Това ще го опитам сега, защото нали трябва да пробвам всичко. Така, бисфино. Такова нещо не съм яла. Браво. Аз много обичам да опитвам нови неща и ще ги опитаме тези. Това гофрети ли са? Причат на малки гофретки. Хора, тези неща са много вкусни. Благодаря. В принцип си бях обещала да не ям сладко днес. Не знам дали знаете, аз се опитвам да не ям много сладки неща. И ето, всеки ден има нещо, което да ме провали, но поне си беше най-сладкия провал на света. Така. Хванах нещо мъничко и студено. Приятели, вижте това колко е сладко. Отново нямам фокус, затова ще ви ги показвам. Ето, така, това е една студена фигурка, просто защото е керамична, студена на фламинго. Много е сладка, много ми харесва, розова е. Не знам дали сте забелязали, но аз обичам розово и лилаво, и бяло, и зелено, и черно. Обичам всички цветове. О, добре, това е много хубаво. Продължаваме нататък, защото в кутията има още неща. Мисля, че са останали по-малко, защото това е нещо. Нещо много сладко. Отваря ли се? Да. Вижте, има място за сламката. Добре, какво е това? Това съм абсолютно сигурна, че е чаша, която има формата на сладолед. И не мига така. Добре, това също много ми харесва. Има такава дупка за сламката. И може да си направя нещо и да го снимам. Въпреки че аз дори да правя нещо, не го снимам. Да, не съм... Да, не съм... Да, не съм... Не съм от хората, които обичат да споделят всичко в Инстаграм, но ми харесва и е толкова сладка и е розова. Нямам какво повече да кажа. Розово, хора. Така, мисля, че остана само едно нещо. А, не е останало едно нещо. Обожавам това. Добре, не знам дали знаете, но плъзнаха във всички сайтове и в някакви, как да ги кажем, по-обикновените магазини. Добре, плъзнаха в България. Аз забелязах такива фигурки, които са светещи и аз ги забелязах на няколко места. Дори вече имам една от Swapmail Miss Dialect. Ако не сте го гледали, го гледайте. Ще има линк в описанието. И сега имам още една. Аз тъкмо бях с идеята да си вземам още и ето, момичетата просто ме познават. Това е светеща фигурка и след малко ще видим коя от всички тези тук е. Добре, така изглежда опаковката. Много се... Чудя кой цвят ще е. Добре. Ето звездичка, много е сладка. Извинете за шума. Така. Вадим. Хора, вижте колко е красива. Ще ви я снимам и през вечерта, за да може да видите как свети. Много е сладка. Аз съм голяма фенка на тези калаи неща. Така ли се наричат тези сладките муцунки? Каквато е и чашата с личица. Просто тези момичета ме познават. Нямам какво да кажа. Благодаря.
Много благодаря, много е красиво. Една дума благодаря няма да стигне с цялата... Това е уникално. Добре, това вече е създадено за мен просто и тук ще се опитам да ви го фокусирам вече, защото е по-маничко. Професионалистика, хора, професионалистика. Така ли се казва? Не знам дали се е фокусирало, дано да се е фокусирало. Дано съм фокусирана и аз в момента, всъщност не съм сигурна. Добре, това е такъв глитър за ногти, най-вероятно, с светкавички и звездички. Така ли? Светкавички и звездички. О, тези светкавички ми напомнят на Хари Потър. Добре. Това е супер сладко. Въпреки че не си лакирам ногтите толкова често, с радост ще си го ползвам някой ден. През лятото слагам много лак за ногти и обичам да блестят. Всичко обичам да блести, особено като имам сребърни светкавички. Добре, това всъщност бяха 5 неща. Имам и едно писмо, което мисля да отворя и да прочетем заедно. Така. Аз отварям плик. Не знам, пишете ми долу в коментарите дали вие си събирате картичките, но аз имам един огромен плик, в който събирам картички и всякакви фен артове. Имам няколко пожелания, които сте ми давали. Добре. Не, изкарвай се картички, не искам да късам плика. Добре, това е картичката, много е красива с някакво цветенце, но знаете, по-важно е пожеланието в нея. Така. Забравя да кажа, момичетата се казват Веси, Маги и Съни. Те са от моето училище, не може да ги познавате, но все пак мисля, че да им спомена имената също е жест. Така. Четем. Скъпо Кати. Момичето пише красиво. Бъди все така весела, здрава, щастлива, готина, забавна и все така умна. Благодаря. Подарявам ти този мистери бокс, дано ти хареса. Хареса ми. Пишете долу, нали, на вас ви харесаха нещата, на мен ми харесаха. Ето ще ги събера още веднъж, за да може да ги огледаме. И картичката не мога да я вдигна сега. Определено са много сладки. Благодаря ви, без да съм ги молила. Просто те го направиха за мен, за което аз много им благодаря наистина. Всъщност това ще е крат, може би, на видеото. Това беше главната му концепция. Ето това тук е Инстаграм ми. Моля ви, последвайте ме, защото е хубаво да има много последователи в Инстаграм. Нищо друго. Може да се абонирате за канала ми, защото аз може би трябваше да ви издам това още в началото, но имам още една турбичка от фен, която ще отворя в някое следващо видео и ако искате да го видите, се абонирайте за канала ми. Долу в описанието има линкове към социалните ми мрежи, можете да ги посетите. Да харесате видеото и до следващия път. Обичам ви!